Здравейте, приятели! Ще ви споделя нещо, което ще ви бъде полезно. Някои ще са го чували, други няма да са го чували, но не съм го измислила аз, но просто искам да го споделя, за да достигне до повече хора. Връзката между пръстите и емоциите. Пръстите на ръцете са свързани с определени органи и емоции. Палеца отговаря за безпокойството. И днес ще ви говоря само за палеца, за да може да се запомни. Няма да изброявам всички. Щом палеца е за безпокойството, ползвайте го при паник атаки. Единственото, което трябва да направите е да обхванете палеца така. Не да го стискате силно, просто го обхващате и го държите 1-2 минути с другата ръка. По този начин може да усетите пулсиране или топлина. Това е знак, че потока на енергия се хармонизира. А палеца, освен за паник атаки, после на другата ръка правим същото за 1-2 минути. Палеца отговаря за свързане с стомаха и слезката. Значи, ако ви боли стомах, пак може да задържите палеца на едната и на другата ръка. А за емоциите отговаря за тревожност, безпокойство, прияждане, притеснение. И когато можем да го правим ежедневно, това по 1-2 минути на ден, всеки ден, примерно, да си държим така палеца, това ще отключи потока на енергия и потока ще се хармонизира в нас. Така, това е за палеца. Другото ми видео ще е за показалица. Показалица само ще подскажа, че отговаря за страха. Подробности в другото видео. Надявам се, че на някого ще съм полезна. Чао, чао!